Здравейте, намираме се в училище Стамен Григоров. 40 години празнува юбилей и ще имаме огромната, прекрасна възможност да попеем тук, заедно с Яви, който в момента снима. С нашия прекрасен син Дариел. Само да добавим, че училище Стамен Григоров се намира в Женева. Женева се намира в Швейцария, Швейцария се намира в Европа, а Европа се намира на планетата Земя. Така че малките ще имат изпълнение на планетата Земя. Следете ни! Колко интересно! Всички по света се раждаме избрани, но смях и плач в детските си рани. Без един до друг можем да застанем ръка в ръка, рая да поканим. Сега на нашата земя настава рай, на нашата земя настава рай. Отвори за вяра широко сърцето, извиси духа в любовта. Море свети, приятно в тишината. Сега на нашата земя настава рай, на нашата земя настава рай. Отвори за вяра широко сърцето, извиси духа в любовта. Забрави за снега на тази земя. Ние сме наши роден вече елексир, до безкрай тук съм мир, в теб се губя до безпир. Ти си огън, аз съм жар, твоя пълен, моя корен, мой душевен господар. С теб се рея непокорен, всяка дума, всеки миг на сърцето ми говори твоя ален светъл блик. Родната врата отвори. Сякаш чувам съня, начиво във бащин сон и патронната земя шепне ми в грижовен тон. Дай ми сила, дай ми страст, пожадана съм за глас, като Empty spaces, what are we leaving for? Hiding places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are living for? I guess I'm learning, get it all the time. I guess I'm turning round the corner now. On and on. Does anybody know what